Скъпи приятели на Театрална работилница с Фомато, в днешния епизод на подкаста «Как се рисува по въздуха» ще ви представим един изключителен актьор, силно вграден и посветен на традицията в езика на Театрална работилница с Фомато от нейното създаване. Завършва актьорско майсторство във вид изкуса на професор Гриша Островски, след което посветено се отдава на света на театъра и киното. Със сигурност ще познаете гласа му, с който от години озвучава и режисира до блажи на едни от любимите на поколения зрители филми и сериали. Представяме ви Чавдар Монов. Здравей! Здравей! И ти благодаря от сърце, че прие нашата покана да си тук днес. You're welcome. <laughs> Uh, интересно ми е в началото на нашия разговор да ти задам един въпрос, който питам повечето ни гости. Имаше ли конкретен момент, в който разбра, че театърът е твоето призвание? Да, имаше. Учих в немската гимназия Монтана, се казва сега града. И в 11-ти клас с приятели нещо записахме в един театрален кръжок на тогавашния директор на театъра, на драматичния театър. И това доста ми отвори очите. Иначе през цялото ми учение в гимназията съм се занимавал и с музика, и рецитирахме стихотворения, училищни пьеси, така че имаше си някакво предопределение такова. Поетапно това те доведе до. Ами да, да, да не говорим, че наистина имаше нещо такова. Не искам да, да, да прозвучи прекалено политически, но наистина, докато си, много конкретно си спомням как обмислях нещата, че когато човек, ако влезе в тази сфера, ще бъде малко по-свободен отколкото в другия живот. Но... Каквото и да било от друго. Да, да. То се оказа, че не е съвсем така. И тук си има своите тук по това време ограничения, но все пак все пак човек можеше да лети. Има някаква свобода в това, как да, да избира да, да. поне малко или много? Не само това, да живееш някакси извън нормите на живота. То, когато човек влезе в тогавашния Витис, вече се виждаше реалната разлика, обличането, купоните, косите, ако щеш, дългите коси. Много по-свободомислещи хора имаше там. Самия въздух е друг, който Точно така. И затова, когато, например, човек след 10 години от завършването на гимназията отново се събере с класа си, с бившия си клас вижда, че те са се променили не толкова за добро, станали са малко повече сухари. Да, докато нас, театъра, изкуството ни държи повече така нагребена на вълната, да бъдем по-живи, по-любопитни. Любопитството е, според мен, Основно нещо. Дори по един детски начин, ако да, ще. Да, винаги да. да търсиш нещо Точно ново. Да. Затова сме, да, оставаме, оставаме доста инфантилни през целия си живот. Да, изкуството по този начин съхранява душата на човека. Да. Някак. Абсолютно е така, да. Особено и когато има възможност да го създаваш с съмишленици. И в този ред на мисли ти попадаш в сумато, Ти си още в първоначалната трупа на театъра, която се сформира. Нали така? Огромен късмет. <съправили> да. а, как се случи? Да. да. Значи, исках да се коригирам? Не е късмет. То си е си предопределение беше. Моето категорично виждане за правене на театър е за работа в група. Това е за мен единствения смисъл. За работа с мишленици не отиваш в някой театър и получаваш някаква роличка по разпределение, пък ще си я измислиш, пък ще си я изпипаш. Това никога не ме е интересувало. Още моя професор Гриш Островски, който днес има рожден ден. Светла му памет. Да си го спомним, да. <laughs> да. А, още той някак си. В спектаклите, които правихме за завършването за четвърти курс, още там някак си работехме като една голяма група. Едно от представленията постави и Маргарита Младенова, там се срещахме за пръв път с нея. И големия ми всъщност късмет е, че там някъде още от втори, трети курс създадохме групата около Иван Станев. Иван Станев да. създаде групата, в която аз влязох, което беше най-големия шанс. Вижда. Точно за нея си мислях да те попитам. Да. От още тогава се случи на този ранен етап. Да. да ами той а, още от втори курс започна да ни събира около себе си. Той Грутовски беше голям негов така маяк. Иван беше голям негов почитател, че ни, даваше ни книги да четем за Гротовски. Всъщност и това, което Гротовски проповядва е, че един театър е възможно. Тъй, той създава лаборатория, където тези актьори, които са около него, не, не само четвърте, живеят, доколкото си спомням, заедно. Ние се опитахме да направим нещо такова. Бяхме много близки, петима души артисти Жанет, Журета, Жана, Караеванова, Радо, Блажев и аз. И така, още от втори курс, трети курс, четвърти курс, непрекъснато бяхме заедно. Във вакансиите дори се събирахме, работехме заедно. По някакви текстове, които той намираше, той тогава опита да направи, мисля, че бяхме още студенти, по един невероятен текст на Южен Юнеско. Направихме нещо много експериментално, което. Го изиграхме в апартамента на Вили Цънков пред двадесетна отбрани близки, театр, театроведи, режисьори и така беше и тук доста в София. Да, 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 тук в София, да. И оттам отидохме с големи мъки в ловешкия театър, и там три години, след което, като се разтури групата, допчехме покани в Хасково да играе Хорацио в неговия Хамлет. Оттам Грета ме покани в Сливен за опакометаморфозите и някак си естествено на следващата година, когато се създаде с Фумата, аз бях за щастие в групата, която те в основната трупа на артистите. 12 души бяхме тогава. И започнахме трудния, но славен път на театралната работилница. Спомняш ли си тогава как научи, че ще се създава театър? Един наистина нов театър, който поема по съвсем нов път, непознат до, до този момент. Много интересно. Да, не си спомням като че ли конкретно, но се говореше, а, понеже нали, бях играл една година в Хасковския театър и откъдето Иван Добчев щеше да вземе от, така, съществена част актьори, а Маргарита пък щеше да вземе от а, Сливен а, няколко души, между които бях и аз, и някак си се говореше, но то се говореше с някаква Очакваше се, но тръпката беше голяма, защото желанието им беше да създадат нещо изцяло ново, нещо, което да е извън системата и което системата някак си не искаше да позволи толкова лесно. Но за щастие бяха започнали да се топят ледовете, беше започнала перестройка, чрез някакви контакти, разговори помощ от някой повише стоящ, побутване от тук и така някакси... Затова естествено за тези борби Маргарита Младенова и Иван Добчев естествено знаят много повече. Ние само тръпнахме в очакване това да се случи. И ти някакси вече може би си плувал в тези води, защото аз това, което само съм чувал, за съжаление, да. Иван Станев той ви е насърчавал да бъдете, да бъдете срещу системата в да. това, което правите. Да, категорично бяхме, да. Категорично бяхме. А, значи. А, е, много е много интересно. Сега ще разкажа за това. Още в трети курс направихме едно представление Пътека за Дивеч по, на Франц Касавер Криоц, което е много жестоко представление. И ние го направихме още по-жестоко в подземието долу на вид из тогава. То беше пълно с някакви невероятни буклуци, които ние всяка сутрин разчиствахме, репетирахме, след което след края на репетицията отново ги връщахме. И направихме едно жестоко представление, след което те принудиха Иван Станев почти го изключиха. Тогава в негова защита, мисля, Коко Азарян се изправи и компромисния вариант беше той да завърши в един, дали пък не беше края на втори курс това, което правихме. И той завърши, Витис го завърши трети и четвърти курс в рамките на една година. И то нещо като задочно обучение да, да се маха Еди, един днес, бит. компромисен вариант. А, да, просто да, да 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 за да застане за системата. компромисен да. вариант. След което ние като направихме в Ловешкия театър Любовта към Трите Портокала, там клариче на журета, почва да бие. Тя беше лошата, да бие един друг лош с един червен шал. И отиваме на някакъв театрален фестивал имаше във Видин камерни форми или беше. Не, не, не си спомням все едно. И после на обсъждането някаква тръветка каза: Чакайте сега, защо Кларичи би бие с червен шал този герой? Това някакъв намек ли е за червена репресия и така нататък? След което на следващата година направихме алхимия на скръпта, който беше спрян още от партийното ръководство на Ловеч. Но вече го бяха гледали доста софийски артисти, които бяха идвали на предпремиерни представления, Русичана и Вилка Зефирова. Те направиха всичко възможно и ние го играхме 10 пъти, трябваше да го изиграем в една малка зала в Театъра София. Веднъж още на първите три представления се скупчиха страшно много хора. Обаче веднага реагира системата, какви са тези полуски събития, какво е това чудо и го спряха. спряха. Това, това беше едно представление, което бяхме репетирали 6 месеца си отидете така за, за ноер. Тоест, наистина, през цялото време сме вървели срещу системата. И последното представление, което направихме с Иван Станев, беше пресечката на Коли Георгиев. Декора беше взето от на детска градина и цялото действие се развиваше между мебелъчета от детската градина, които ние без, без да завършим пиесата. Примерно, ако пиесата е 50 страници на 400-та страница, Рязко прекъсвахме и започвахме да разрушаваме декора. Защото там историята е, че един партиен функционер блъс удря някаква жена и понеже е пил, кара своя шофьор да каже, че той е карал. И тогава, нали, пак ни извикаха в, в партийното ръководство на града, значи ли, че това като нещо не е наред, че трябва да се разрушава и така. Така, ето тези, тази цялата дълга история по повод на а, така наречената борба срещу системата. Интересно е наистина, че целият този път някак си води точно в тази посока. Бз, и, да. и дори от днешна гледна точка той е вдъхновяващ, бих казал, за мен мога да кажа, защото ние имаме нужда от своите малки революции, които дори през историите в театъра са възможни. За щастие, просто наистина го смятам за изключителен късмет, който, макар че аз целенасочено съм вървял по него, но някои от нещата не зависят от теб. Нали, когато групата се разтвори, какъв късмет беше, че Добчев точно тогава започва Хамлет и ме е гледал и ме е харесал и искаше. Аз да продължа. С Грети се знаехме, естествено, много отдавна. Така че. Да, има някаква съдба в... Във... да, да, да. и в срещите с хората. Точно така. И това скачаме доста напред. Когато вече усетих, че след 14 години в сфомато, че нашата трупа леко започва да се напуква, нямах никакво желание да продължа по друг начин. След това са ме питали, не ти ли липсва театъра? Не, ако не съм в тази трупа, не, не виждам смисъл. Няма смисъл. Да но днес, се създава а... изкуствено. Да, но днес виждам, че много млади хора се борят, вървят точно по някакъв такъв път. Понеже трудно се създава такава трупа вече в държавен театър. Те гледат да си направят нещо, създават си разни театрални формации, намират си свои пространства, което е изключително похвално в годините ти сам каза, в тези първи 14 години на, на Сфомато, ти си участвал в почти всички, може би, процеси, които са се случвали в това време. Най-първи от тези процеси е именно Чайка, и, и то не е случайно. На нас вече много са ни разказвали за самото представление и за интересната му структура спрямо зрителите, за общуването. Теб какво беше различното в този процес? Кое те провокира от което е всичко, което ти се беше случвало до тогава? Различното беше, че трябваше малко повече усилия да хвърлим върху това да се групата да се сплоти. Все пак, макар че се знаехме, с този си бил в Хасковския театър, с този си бил в Сливенския. Все пак като група, като цялостен процес, бяхме за първ път събрани заедно. Е една нова група. Да, нова група. Топчев и Грети все още имаха някаква светлинка пред себе си, но все още първите години напипвахме точната форма, която да стане специфична за сломато. Което според мен звънна, кристализира в представленията по Йовков Грехът, Куцер и Грехът. Златил. Грехът Златил, да. Тези две представления бяха за мен така, абсолютния манифест. Там бяхме вече категорично знаехме какво правим. Като артисти, като взаимоотношения между е, режисьорите и нас. Докато в чайка беше за мен голямо лутане. Като слепците, водени от едно окия, така не случайно процесът беше много дълъг, минавахме през какво ли не, което, според мен, е задължително, между другото, за една лабораторна работа. Това в последствие формализира в тези ателиета, които правят дълго много отдавна Иван и Грети, за да съберат екип, за да, екипа, за да, да им доизкристализира да идеята. И, и примерно някои от колегите, когато вече бяхме, вече по-старата школа в Сумато и когато те започнаха да правят тези ателиета за Черното руно, например. И имаше колеги, които казаха, е, не знаят ли Иван и Грети, какво можем да трябва и аз... Аз абсолютно винаги съм бил за това, че независимо, че ти си на 45 години, ти трябва да застанеш на сцената до този 20 годишен младеж, да се види, можеш ли още, можеш ли да скачаш като него, можеш ли да си свеж в своите търсения, изразяване, както е той. Трабва, и то в, трябва, трябва. Ти... И то в този конкретен свят, който а, се търси, точно, през конкретното деле иначе може да си много добър, може да си супер, но просто да не ставаш за този, този, процес. Така че абсолютно съм за тези ателиета и просто дългите процеси бяха предвестника на тези ателиета, дългите процеси, през които минавахме, правейки чайк и следващите представления. В тези всички процеси ти имаш ли любими, които силно си до сега си спомняш? Златил, категорично златил вече имахме самочувствието, точно това, което, че сме намерили пътя, знаем какво правим. Грети беше много неясна. Също въжи и за Куцър, между другото. Но за мен Златил беше, така, конкретно за мен беше най-, най интересното което и за мен се случи. Така че това, това беше за мен, след което Апокрив, покрив, макар че там беше много трудно, още по-голям скок в този език. Точно за програма Митова ми се искаше да те попитам с Апокриф и Черното руно, да. които са по някакъв начин визитка за езика на Сфомато. И белязват не само български, но бих казал и европейския театър, благодарение на всичките ви пътувания. Ами те дори и световен бих казал, защото чер... Черното да. руно в Япония, в Япония. беше възприятно много добро и в Париж. И тук искам да кажа, че всички български, днес особено, нали, много пътуват в Америка, в цяла Европа, но те играят за българските общности в, на тези места, градове и страни, в които ходят. Докато ние, например, един месец в Париж, парка Картуш, нашия театър, в който играхме, беше просто съседен на театъра на Ариан Ношкин. Играхме 26 представления всяка вечер с по един почивен ден на седмица за целия месец. На български, с субтитри за французи. Идваха естествено и всички българи, които бяха поканени. Но това си беше едно редово театрално представление. За френската публика. За френска, да, за френската публика. Даже мисля, че в, докато на третата седмица или на четвъртата излезе в... Люмонт ли беше един от най-големите френски вестници, правят класация такава на петте неща, които задължително трябва да посетите и мисля, че Лютозон Нуах, както се казваше на френски, беше сред тях. И това за мен е наистина един категоричен успех на езика на сломато, който се оказа, че тим разпознаваем не само за българската публика, но и за европейската. Имаше опреци тогава от разни недоброжелатели на нашия театър, че представлението Черното руно категорично е направено за износ. Не е така. Мога да го заявя с цялото си същество. Това беше една много силна вътрешна мечта, светлинка, на Иван. Особено на Иван. Той, в това представление беше, според мен, малко по-водещия, защото то, неговото детство като че ли вътре се прокрадваше. За първ път, всички знаят Иван, колко е остър по време на репетиции, изискващ, тук беше изключително мек. Знаеше, че само заедно можем да създадем това нещо. Който ние усещахме и много, много. Например, когато репетират трима четирима, останалите трима четирима не сме погримьорните да си пием кафетата и да си бъбрим нещо друго, а седим вътре на втория, третия ред зад Ивани Грети и участваме, помагаме, даваме предложения. За мен изключителен процес беше това. И в крайна сметка и много харесвам и резултата. И много продължителен също така, защото конкретно за Черното Роно, Грети си помня, че е споделяла, че около 40 папки сме намирали с текста, който да. се формира за самото представление. За покрив, нали, да не сбъркам броя, но много дълги процеси, които продължали да се развиват и след репетициите, докато са съществували самите представления. Точно така. Доколкото си спомням, премиерата на премиерата, представлението беше час и 45, а в Париж го играхме за около 50 минути. Сигурно 100% знаеш, че а, любим или образ на Иван е, че съвършената скулптура е тази, когато я направи скулптура, да я бутне в една пропаст, тя да се търкаля, търкаля, търкали и каквото остане долу, това е. Това е съвършената скулптура. Така че те не представаха непрекъснато да променяме, това да махаме, това е излишно, това е излишно. И ние много страдахме. Много пъти сме си го говорили. Абе, ти си се борил, мъчил си се, вътре измислил си го, правиш го. И на трето представление, примерно, те идват и Иван казва, не, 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 тая сцена ще падне, не е, добре. Месец-два, ние работехме с един цирков артист, учихме жонглиране, защото в черното трябваше да имаше една сцена по време на някакъв панаир. Правихме някакви чайки. Ка, така да ходиш като такава фигура двама души един върху друг върху раменете си. Жонглирахме два месеца близо. И това изцяло отпадна. Изобщо не влезе в представлението. А ние, артистите си обичаме тези неща. Ти си вложил вътре усилия. Вложил си желание. То е още от ателиетата, може би за тези спектакли са започнали да се раждат тези опити, като да, оживели да. сцени. Но тук, според мен, това представление най-много, аз преди малко споменах нещо подобно, но за него според мен е най-въжи това, че а, те имаха някаква далечна светлинка. Знаеха някаква визия какво би трябвало да бъде, но не знаеха точно как да стигнем до него. И с два пътя беше много дълъг. Опитваш това, не е това. Опитваш това, не е това. Те са изключително специфични, като послание и енергия. Да, точно така. Търсиш и когато се позакучат работите, спираме за ден-два, почваме да слушаме техни песни, Иван ни чете нещо. Някакси като чили от някъде друга де, да дойде нещо вдъхновението, идейката. Ам, той, той точно за това беше толкова ам, сговорчив, толкова... Мек, да го кажем, точно защото а, знаеше, че много, на всички ние е много трудно да намерим тези изразни средства и те затова станаха адски необичайни. Само, само тези 10 минути по музиката на Асен Аврамов, когато тези 10 минути пресъздаваха целия живот, как те месят, доят под това руно, какво се случва, любят се тези 10 минути, сигурно сме ги репетирали два месеца. Да, една голяма част от спектакъла дори се случва. Вие сте по-другното да. в много голяма част от времето. Да. Е по-младите, ние с Владо по-старите. <laughs> Аз като чилинга се имах а, така преимуществото да съм извън руното. И другото много интересно за езика. Светлана Янчева ни беше споделила за покрив, сигурно и за е така че вие изключително много сте работили и с специалисти в областта на езикознанието, които буквално да ви въведат в, в да. този език. Не само в тези две представи. Това започна още в, в Златил и Куцар. Грет и Иван бяха намерили тези специалисти от Бан, ми се струва, че бяха, или от Софийския университет, които които ни съпътстваха или някои се добавяха, сигурно не помня. Те си останаха дълго време и приятели на театъра. Тук съм ги виждал след това по премиери, с които превеждахме текста на пиесата на съответния диалект. В покрив, доколкото си спомням, имахме диалекти от цяла България. Шест диалекта ми се струва. И всеки от нас говореше на различен диалект. Северо-западна България, северна централна България, северо-источна. Всеки от нас говореше на различен диалект. И аз съм абсолютно убеден, че публиката е разбирала някъде около 40-50% <към> от това, което говорим. Защото вие също времено трябва да станете едно цяло, едно колективно тяло в спектакъла. Точно така, но езикът, както ти зададе въпроса, беше изключително важен. Лудата трева, Порадичков, там беше преведено в на северо-западния диалект. Аз, понеже съм живял там 10 години, даже 12, бях така да се каже камертон за себе си и за, така, и за актьорите така правилно, че наистина така трябва да се каже, че това е точно така. Защото съм ги чувал тези хора там и по града и по селата да... да, да че говорят точно по този начин. И мисля, че това е една хубава, дори би казал, мисия за, за отсветяване на театралния език. И да стане актьора като като на тъщик по някакъв начин. Да, точно така. Ти започваш да се усещаш... Живееш, да, в, да живееш в това. Да живееш, като живееш в това нещо. Да, да, да. Ето, с, с нощи, нали, като гледах Аскерите и там, нали, по Родичков бяха откази от Суматоха yeah. и особено в монолога на Крокодилката и четирите жени, някакси, не много стари, сравнително млади, всичките говореха с интонацията и маниера който беше наложен от Стоянка Мутафова в, <съща> в, в този тази... монолог. Yeah. Да. Тази пиеса с Тази пиеса, да. В... Не си спомням дали представлението на... в сатирата или по-скоро от филма, който повечето са гледали, Привързания балон, или пък този език самия си носи една специфика на това как да го говориш, как да го произнесеш. Черното руно, да, там текста беше по-малко и беше по-лесно така да се придържаме към някакъв. Той каракачанския няма някак, не помня нещо някакъв като диалект да сме говорили, колкото може би специфични думи. Нямам такъв спомен, както за покрив конкретно. Тази междукултурна среща също е много интересна, защото той има и записи, в които. Например, чайното руно в Япония, в, в, в които публиката наистина на кръка аплодира, защото за нея това е нещо, може би, непознато и съвсем любопитно като, като енергия, която усеща от, да. с, от сцената. Ами, аз казах преди малко, че дори от скоростта с която играем, на диалектите на които играем, дори българската публика, когато не разбира точно всичко, тези представления, според мен, трябва да се възприемат като едно по-глобално -по изкуство, и като музика, и като балет, като визуално изкуство, като, като чиста емоция, ако щеш. Като едно притворяване на общочовешкото. Да, общочовешкото, като, като всичките му форми на изява. Както нали, всеки човек иска да се изрази по някакъв начин. Някой ще нарисува нещо, друг ще изпее нещо. И тук това като го обединиш и зрителя трябва да се, да се остави на това нещо да го вози, да, да води, да потъне. Като слушаш някоя, някое музикално произведение, нали, по никакъв начин не ти минава любимата учителска фраза, какво е искал да каже автора просто се оставяш на емоцията и на насладата. Да го преживееш. Да преживееш това нещо. Мисля, че това се отнасяше категорично за всички тези така, последни представления, които правихме тогава в този формат. В класическия, оригинален, оригинален формат на, на сломато. На който черното руно беше последното представление. Да. Да кажем, стана ясно, че нашия разговор се случва сутринта след раздаването на наградите Аскер и в този ред на мисли да поздравим и нашия колега Иван Николов, който спечели Аскер за поддържаща мъжка роля, за едно от представленията, за които спечели е именно Платонов на професор Младенова и професор Добчев. Във връзка с Чехов ми е мисълта, тъй като ти си участвал, мисля, и в Три сестри във пост посткриптум, също да, мисля, да, да, да. като цяло сломатовското изследване и задълбочаване в Чеховия свят то продължава и до днес. Стана ли и за теб той значим автор през тези, тези изследвания? И преди това е бил много... Да, и преди това е бил много значим. Най-вече бяхме наясно с езика на Свомато Фьовковите представления и след това в... Това се, това се прилагаше и в чеховите Три сестри и изключителни представления за мен. Аз и в двете имах малки роли. И трябва да ти кажа, че дори и на 300-то представление за някои сцени, аз минавах зад публиката, за да си, да си ги гледам тези сцени. Великолепни. Да не говорим, че тогава там участваха и Ноум Шопов и, да, и невероятни състави. Да, титани. Титани просто. Но играехме ги на четвъртия етаж Народния театър. Ноум Шопов си имаше гримьорна, на втория етаж примерно. Ние в една малка гримьорничка бяхме 7-8 мъже. Той караше градробиерката да зарежда неговия костюм при нас, да дойде там с нас да се съблича, да, да попие от общата атмосфера. Тоест .е. той си даваше сметка, че, че наистина влиза в една трупа, която говори на един език, която диша заедно. Из... Не е случайно тези представления, гигантски, гигантски за мен представления. За жалост не можахме да ги изиграем. Трябваше да направим едно огромно турне с двете представления в цяла Франция но тогава не, не искам да... Не, се случи нещо, което прекъсна това и не можахме да го направим. Аз съм пак по повод на езика, съм сигурен, че щяхме да имаме успех във Франция. Също толкова голям, колкото тук някъде наоколо по фестивали ходихме и представленията се усещаха, разбираха, харесваха. Радичков е другия автор, ние вече го споменахме, mm -hmm, mm -hmm. който и до сега продължава да бъде изключително интересен за процесите в сфумато. ти специално прес участието ти в Ода Трева и то мисля, че в две версии на спектакъла, ако не се лъжа. Да, ако имаш предвид това, че ние прекъснахме заради да. бременността на Таня и раждането и тя и после възстановихме, да. С Жана Рашева. Точно така, да, така беше. И после в новата сграда, която, когато се основава сградата на цял Освободител, мисля, че също. Или това беше просто възстановяване да, и... на самото представление. Възстановяване. Много интересни процеси и там бяха, но Луда трева беше много запалващо представление. Аз просто обожавам Радичков. Смятам го за най-големия ни гений, велик, великан, титан. Той самият е присъствал, дори си своя място. Да, да, присъстваше, много, много харесваше спектаклите. Грети непрекъснато разказва случая, как той подвиквайки допълваше някои реплики. Беше много забавно, защото неговите текстове са много смешни, до каквато и, до каквато и драматично трагично да завършва представлението с потапянето на селото под Язовира. Само да спомена, че то разказва за обезлюдяването на няколко села, които стават на дъното на Язовира до тогавашния Михайлов град. И за едни 12 души, които отказват да напуснат селото си. Посланието е величествено, наистина. И пред това представление според мен имаше много голям успех, защото то беше забавно за гледане, тъжно, много дълбоко. Много дълбоко като послание. Мисля, че беше едно от много цялостните ни представления. Като език. Значи това категорично искам да кажа, че и двете представления по Чехов, Войчованю и Три сестри, имах някакси много общ не само визия, дишаха еднакво като че ли, дишаха в една посока, като че ли бяха двете страни на едно и също представление. По същия начин така бяха и тези Йовковите представления, много близки като като посок, ако щеш, като сценография, като актьорска работа, пак като двете страни на една и съща монета. И съвсем нов език пък в Луда Трева. Този период за мен е изключителен, а за това, лично за себе си, като актьор, с черно трудно си казах да, приключи тази славна страница за мен се отдели не... и се отделих от театъра. Защото нищо не би могла да да се сравни, може би, с нея. Нищо не би да за, за, мен, за мен това нещо е неповторимо. Този дух, това изграждане, това стигане, това изграждане, търсене на езика, стигането до някакво плато, да речем, в който създаваме няколко представления, страхотни и така се случи житейски, че аз точно тук някак си прекъснах, но за мен това беше един съвършен, завършен цикъл цялостен сломатовски свят. <свят>, <свят>, <свят> да, да, да. Наистина ми е любопитно да те попитам, силно си за нашите слушатели, за един твой паралелен процес на театър, от който всички те познаваме. Как се случи попадането ти в дублажа, като един, наистина, може би специфичен процес на това да представиш един вече създаден герой, но, но през гласа му. Да, еми, това понеже е нещото, с което в момента се занимавам. Влязох в дублажа някъде 91-а година, някъде от 95 96-та година. Започнах и като режисьор на дублажа. От 2000-та година започнах и като режисьор в BTV до 14-та година и сега продължавам. И вече и 10 години преподавам дублаж в надфис. Така че смятам този тази работа е за доста интересна, за мен съществена, съществена част от моята, моето актьорско битие. Не си спомням как точно стана. Спомням си, че с идването ми тук от Сливенския театър в Сфомато, а, някак си даже не помня, започнаха да ме карят в радиото, в БНР. Да чета стихове, да участвам в радиопиеси, много радиопиеси имам от това време. А Спомням си, че позицията на Иван и Грети беше, че опитваме се да ви осигурим прилични заплати, така че да се отдадете единствено на театъра и да не се занимавате с халтури. Само, че така или иначе аз не го възприемам това като халтура. И не помня как от радио. Дали съм желал. Спомням си, че съм имал някакво желание да вляза в дублажа. Но то се случи като крачка след участието ми в радиото. Някакъв режисьор. Валентин Цоцовски, не мога да кажа някакъв, се беше обадил в радиото да попита за млад глас, нов глас, с който да си освежи доблажите. Бяха му дали моят телефон, и той ме покана и покани. И аз се забих в доблажа като Пировки село мляко. Тоест, искам да кажа, много лесно ми стана. Влизането не, не съм минавал през нещо периоди, в които да, а бе, дали ще стана, дали няма да стана, добре работех от самото начало и те започнаха да ме канят. За щастие и тогава, тогава, нали, беше само Бенетето, беше единствената телевизия. И сериалите тогава, като млад глас, като се появи нещо такова и до ден днешен, те веднага всички така, да, да, този, този, почват да те вкарват вътре, особено ако си добър. Като мен, така. и <съща> ставаше разпознаваем глас също така, е, малко или много. Да. Винаги има някаква мода. Той в киното мисля, че е по същия начин. Някакво откритие се появи и те започват във всички филми да го канят. Същото и е в дублажа. е така, че имах тогава удоволствието и шанса да, да звуча във всички сериали, които бяха култови по това време. И доктор Куин лечителката, и спасителите на плажа, и октопот, и всички, които са се излучвали по това време между 1991 и 2001, дързост и красота. Във всички тези сериали четях, натрупах доста опит и затова, когато Асен Аврамов ми предложи да започна работа като, анима... като режисьор на доблажа в една анимация, в тяхното студио, с огромна радост приех. И работата ми като режисьор на фул дъбинг анимации за големия екран е най- от целия дублаж е най-интересното нещо. Тя е много... Тази работа е най-близка до актьорската. Защото, както ти споменава въпроса си, ролята е вече направена от някой друг. Някой друг я е свършил, но аз това го възприемам единствено тяхната работа на английските или американските или френски колеги, аз го възприемам единствено като нотния лист. Както Моцарт е написал някакви ноти и не хиляди, стотици хиляди пианисти през десетките и стотици години свирят това нещо. Но всеки дава своя почерк, своята емоция на тези едни и същи ноти. Същото е и с работата в дублажа. Възприемам, възприемам неговия глас отдолу, само като партитура, върху която аз да работя. И примерно, т точно, конкретно и най-много уча своите студенти на това. Да имат своите, готови своите изразни средства. Това е леко по-занаячийската част, но той в театъра тя съществува. Всеки има своите изразни средства. Но Доблажа трябва да си <coughs> много готов с набор от изразни средства, защото те трябва да се извадят от, от шапката на фокусника на секундата. В точния момент. не, не, не в точния. Целият Доблаж при нас, за разлика от театъра, където репетираш дълго и след това играеш, в Доблажа всичко се случва на секундата. Ти не се подготвиш предварително. Ти не си чел текста предварително. Ти не си гледал епизода предварително. И, примерно, четат двамата колеги. Сцена между Джон и Бил. Аз имам да прочета Джин. И посредата на страницата има реплика на Джим. Здравейте, момчета. Само, че нито си чел текста, нито си гледал епизода. Точно това си мисля. Да. Че, да. Двамата, Джон и Бил, си говорят в стаята. Изведнъж вратата се отваря и влиза Джим. Но той с влизането казва Здравейте, момчета. Но изведнъж ти виждаш, че той се оказва някакво джудже, което <сък> говори ето така. <сък> Но значи, ти имаш половин секунда да видиш това нещо. Половин секунда. Да чуеш, че той говори така и да кажеш Здравейте, момчета. например, още по-интересното е, ако, примерно, ти си чел до сега Джон и Бил, и Бил ти е говорил с такъв глас. И знаеш, трябва да започнеш така и после пак <сък> да се върнеш на него. Това е много, много съществена част от моята позиция в това, което се занимавам, доблаж толкова време и на което уча и младите. Има една голяма слабост по принцип в актьорското съсловие. Има една огромна разлика между работата на актьора и работата на професионалистите във всички да останали изкуства. Актьора много повече разчита на това, което се случва по време на репетицията, на това какво ще му даде режисьора. Да, да не се впускам тук в подробности. Имам предвид, че много по-малко се занимава с това, кое, което правят цигуларите, пианистите, балерините, художниците. Те, тези хиляди часове на упражнения, за да овладееш нещото. И затова актьорът в дублажа е много по-близък до жонглера. Ти трябва да можеш да да владееш гласа си като изразно средство и да жонглираш с него, да сменяш тези бленди. В театъра имаш време. Имаш време да измислиш това нещо. Дали твой герой ще говори така, дали ще бъде кривоглед, куц. Понякога, естествено, подадено и от автора. Но тук ти трябва задължително да превключваш на тези неща като както пилот във Формула 1 превключва скоростите, сигурно, нали? Така да можеш да сменяш. Защото в Добожа ти имаш и много герои. Да, имаш много Ето... герои, които са непрекъснато излизат този, онзи. Ти трябва всичко... да помниш за всеки един точно си точно така. Е, да, тук за... искам да похваля и колегите, които, нали, старите майстори, които работят в Доблажа. Случвало ни се, правиме един сезон на нещо, минат 3, 4, 5 месеца, идва новия сезон, те си спомнят с каква бленда са чели този герой, другия герой. Това е доста съществено различно от театралното майсторство. И затова, между другото, нали, хората ще чудят, едни и същи 20-30-40 души работят в Доблажа, голяма мафия. Не, не е мафия. Аз през близ 30 годишната си работа и, и като режисьор на Доблажа, съм прослушал... Десетки, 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 десетки е, желаещи да влязам в блажа. Десет години преподавам всяка година по на един-два класа, много малко са зайчетата, които изкачат от храста. Не е лесна работа, трудна е. е с много. Е, тя изисква специфично майсторство, е, специфичен рефлекс, специфичен усет. Също и хигиена по някакъв начин. А... Задължително. Тези, които не спазват хигиена, за мен като професионалист си личат. Тези, които идват недоспали а, или не, не подготвили се за записа, личат си. Личат си. Много хубаво е хубаво и интересно това, което казваш и споделяш, защото аз винаги съм си го мислил, какво предизвикателство е за актьора в Доблажа да да влезе в този процес и във връзка с това аз изпълням едно интервю, което съм гледал с Мерил Стрип за Inside the Actor's Studio в което я питат какъв е смисъл от това да си актьор и тя казва, че за нея това е ти да представиш една душа защото в повечето случаи става въпрос за персонажи, които не са реални и те имат възможност да съществуват единствено през тази история в този филм, в, този, в това представление а в дублажа някак си актьора успява точно с тези средства, с това, което е той, с това, което той носи, да допринесе именно за това представяне на, на душата на създадения персонаж. По повод на твоя въпрос ще кажа нещо, което смятам за много съществено, особено за хората, които са. И в, и в театралните среди има доста пренебрежително отношение към актьорите от доблажа, но така че малко втора ръка работа. Ако се прави както трябва, а трябва да ти кажа, че през дългата ми кариера в Доблажа съм бил свидетел на страшни неща. Аз би го сравнил работата в Доблажа на работата на актьора на маса. Ти седиш на масата, четеш текста, но, например, особено Допчев е много, но ти си на пета репетиции, той иска да потънеш вътре и вече да играеш, да се смееш, да крещиш, да плачеш. Аз съм бил свидетел в Доблажа как са се разплаквали хората. Как се размиват и то не се размиват, че някой е казал някоя глупост. Те се размиват, защото е вътре в ситуацията. Добрите актьори, истинските актьори от дублажа, доста влизат вътре в това, в това, което четат. И са преживяват това нещо. Защото, откакто съм влязал през 91 -а в а, тази работа, нещата много се развиха. Едно време се казваше текста четоха няма, сега вече ролите озвучиха и ти просто се хвърляш в ситуацията с двата крака. Сега, естествено, има си много колеги, които си работят доста по-занайчийски и не влизат, но той в театъра сигурно е така. Навсякъде на е, е така. Затова аз говоря за добрите примери, за тези, които, които участват със сърце в тази работа. Най-точното, което би го сравнило на такова е като репетиция на маса, където ти трябва задължително да влезеш в тази ситуация. И още повече, задължително влизаш в нея без да я познаваш конкретно. Една част от моето обучение на, на младите студенти е да четат непознат текст, като веднага да могат да разкодират ситуацията, в която, се, в която влиза актьора. И да могат да предложат решение как да се изиграе. Защото нали всички знаем, че една реплика може да се каже по хиляди начини. Той трябва да намери най-правното решение, четейки без да знае какво следва. Само от една-две реплики. Да, наистина прилича най-много на процеса на маса. На маса, да, точно така. Е. И аз това се шегувам. Докато чета едното изречение, едното милко върви и чете следващото изречение. Тоест, аз да знам какво следва и на базата на това как ще, из... как ще прочета това изречение, как ще го изиграя. Към края на нашия разговор, ми е интересно да те попитам какво би пожелал на театрална работница с Фомато за в бъдеще. Аз им пожелавам на Иван и Грети да са живи и здрави. Да са все така неистови в своите търсения. Както винаги да се интересуват единствено от а, високото изкуство. Да намират и да събират талантливи млади актьори около себе си. И най-най-най-вече -най да успеят да построят новата сграда на Сфонат. Благодарим ти. И крайна сметка, какво е за теб да се рисува въздуха на сцената и сред зрителите? Да уловиш неуловимото. Това е да плуваш, да плуваш в неизвестното и да му се наслаждаваш. Благодаря ти от сърце за изключително любопитния ни вдъхновяващ разговор. И аз ти благодаря. Скъпи приятели на Сфумато, благодаря ви, че отново бяхме заедно и очаквам с нетърпение отново да се чуем и видим в любимото Сфумато. До скоро!